Аз излизам тук 10 часа до магазина и до пенсионерите, събираме се на пейките. Какво? Да пиете на пейките, правилно. Съхранявахте зелето в бидон? Да, ето го бидона. Това малко бидонче, колко зелки беше побрало? Така като гледам 7. Кажете ми, целият бидон ли задигна или само зелките от него открадна? Само зелето. Той изхлопа кучето, излезе, ето е къщичка. Една селка ли ги носи, бай, върне? Един момент, има кофе, бе. Да, скоро. Защо не мълчиш сега? Закона мълча. Успокойте се. Не сме дошли тук да правим скандали. Айде, шотовете веднага на здраве. Алекса Търнов да ТВ. Айде, магистрална минцифайка спира, варненска чайка. Лавчета свежарски бута за една десятка майка. Този защо е по джапанки с чорапи? Леле, това като го видя. Здраво. Яни, ще ти го пусна от началото. Не, няма. Ще те оставя да си сплайснеш. И амфетамини яко. Здравейте. Жоро Игнатов съм от съдебен спор. С нас се свърза Краси Иванов, с когото живеете стая до стая. Той казва, че преди един месец неоснователно сте го упрекнали, че ви е убил кучето и затова, че ви е откраднал киселото зеле. А така, мръсна клевета! Мръсна клевета! Вярно ли? Много ми е чудно. Ай, Иване, как ще скочи автосограда, като имам желязо в крака? Казако, няма да върши. Ето е гумата, беше тука. Хубаво, как ще скочи аз, човек? Чакай, Битовите скандалчета са ми най-любимите епизоди на съдебен спор. Просто нищо не се доближава до тях. Продължава стола. Къде е стола? Ти го махна. Да. Тихо е. Как ще взема зелето? Къде е зелето? Нека да дадем възможност на Иван да обясни. Ами да обясни. Пуснал ли сте жалба в полицията срещу Краси? Да. Кучето... Даже пусна жалба. Фана кът кърде зелето, ето го бидона. Кучето каква порода беше? Как ще убия кучето? Е смес дакел с Джак Ръсъл. Е, че то е малко куче, значи. Бяло с петна. Кафеви уши, на гърба конско седло. Конско седло. Кога се случва? Айде, Алекс Олимпса! Това. По кое време на деня? Вечерта към 2-3 часа. През нощта. Да. Трябваше да звънна в полицията, не се сетиш, трябва да го фана. Не се сетиш. Кът пътува за града с кололото с зеле. Кололото с зелето, леле. С авто си на хасто, скръса зад блока, върна се, застана на порта и ма гледа. И те гледа. Вие сте бил в стаята през това време. Излизате и го виждате той как бяга. Кучето към онзи момент беше ли живо? Кучето беше живо, той го уби след нова година. А след нова година? По-късно го убил. Краде за нова година. Да разбирам, че краденето на зелето и убийството на кучето не съвпадат по време. Точно така, Жоро, правилно разбираш. Каква е хронологията? Първо краде зелето, после убива кучето, седмицата по-късно. Аз излизам тук 10 часа до магазина и до пенсионерите, събираме се на пейките. Какво? Да пиете на пейките, правилно. Съхранявахте зелето в бидон? Да, ето го бидона. И как го... Това малко бидонче, колко зелки беше побрало? Така като гледам 7. Кажете ми, целият бидон ли задигна или само зелките от него открадна? Само зелето. Забележете мечето на оградата. Това е дрифт чарм. Да си го сложиш на теглича да виси. И вие сок оставили го? Той изхлопа кучето, излезе, ето е къщичка. Една селка ли ги носи, бай, върне? Момент, бе, един момент, да, има кофе, бе. Да, скоро. Защо не мълчиш сега? Закона мълча. Как ще взема една по една селка? Добре, кучето ни го не заклати. Кажете, моля ви. А кучето е заклано, ши. Успокойте се. Не сме дошли тук да правим скандали. Айде, шотовете веднага на здраве. Алекса Търнов да ТВ. Не крещете, успокойте се. Как се чупих носа с колелото и там в една дупка? И как ще отрежа, ще не убия кучето, бе? Долу кръв, и тука кръв, и тука тече. Ето е кръстичката. Ето кръста е тука. Как пренесе зелето? В кофа ли го е сложил? Колелото му беше вънка. Кофата не е видях. Видях като затваря вратата. Аз стоя тука. Той се върна с нахалството. Застана дето да е колата и ме гледа. Вие как реагирахте? И ме гледа. Как реагирахте? Що не ми каза?
Как ти взема зелето? Как ще убие кучето? Бе? Зелето беше ли в таза лукам онзи момент? Зелето беше ли в таза? Претаквано ли беше наскоро? Другото го подарих. Но кажете ми, зелето беше ли в таза лукам онзи момент? Да, аз бях взял една зелка. Вкусно ли беше зелето? Да, беше станало. Аз го точа сутрин и вечер. А сока го остави? Жоро се ебава с тях в момента, човек. Жоро се ебава с тях яко. Зелевия сок го остави в бидона. Оставя го, да, после го подари. Не обичате ли зелев сок? Не. Полезен. Полезен е, малякът си ебеш мамата с пиене, е много полезен особено. Знам, че е полезен, ама даже и кисело не имам, защото имам алергия от киселото. Как имаш алергия от киселото? Чисти вредния холестерол. Кисело не мога да ям аз. Как па ще изява куче, убия кучето? Няма как, просто му лъжи този дядо. Защо му е да лъжи? Аз е тук се заклевам. Ако съм убил кучето, е тук да падна на място да остана. Да падна на място да остана и са пада и остана на место. Допреди това, в какви отношения бяхте двамата? Уважавах ми се, помагах ми си. И един момент той почна да ме обвинява. Зимата... А, чувате ли чайките, гларосите чат, чувате ли ги? Кога беше? Една година каза тока... Той видял ли вие да бягате от тук? В 2-3 през нощта, както каза. Няма как да бъде. Такава среща между двамата потъмно имало ли? Не, никога. Даже една година ме обвинява, че съм украл от тока. Има сведения, Красимир е клал и друго куче на тяното село. Има кмет да се пита... Вие да... с категоричност казвате, че е заклано. Да, кучето не е заклано. Отрязани са на лапичките, вените и отзад. И бутайте тука с цепени. Това е зловещо. Да, зловещо е. Да. Вените отрязал. Как може да лъжи? Вие видяхте... Това е много, много гадно нещо. Това е много гадно нещо. Тук куче. Навънка на третия ден излезе с ножа. Е така, даже мислех, че ще ми посегне, защото бях готов и аз. Ножа, ти лут ли си? Аз съм... С кой нож е убито кучето? С този нож или друг? Не, с дървена дръжка, кухненски нож. Обикновен кухненски, ама голям. Те много режат. Те много режат. Вие не чухте ли кучето да скимти да лае? Не, то като се реже човек или куче вене не боли. Ножа е страшно. То не боли, само... Ей, дай ти куче, аз да скимти. Кучето навън ли живееше? Вижте, вижте. Пълно беше с кръв, я го вижте хубаво. Къде? Плахок се на годи вътре, гледай, кензъл. Гледай. Той го изяде кръвта, плахока. Гледайте парцала. Зловещо. Ето, вижте парцала. Тук бяха го облъстили кучето, е тук, тъй. Тогава пак аз ли съм го блъснал? Не само го е за кой го е разфасовал. Да, това е много гадно нещо. Къде беше му се щупило кръка една кола? Това беше миналата година, не беше щупен кръка. Беше ли употребил алкохол? Краси? Не, не беше ухратив дена, той 2 дена почива. Той като почива цял ден спи, после цяла вечер ми лопа. Да, цяла вечер ми лопа. И надува. Вие живеете в гаражи, които са приспособени в жилище. Какво? Нали така? Доказано е, че коли не могат да влизат, те са направени гарсонери. Полицията... Доказано е, те са направили гаражи, до които не могат да стигат коли и са направили гарсонери и той си е заградил. И си е направил английско дворче и го е напълнил с буклуци. Горкото доги, да бе човек. Установили кой е извършителят на убийството? Убийството на гръбначно е престъпление по смисъла на наказателния кодекс. Полицията го вика, той не се е ви, го губили 200 лева. И ви ли са, не са е ви. Бяхте ли губен? Да, губен съм, додаха полицаите тука. Питаха, ама казах им всичко, какво си е. Какъв може да му е мотива да извърши убийство на вашето куче? Обаче, гледай, не е заградил гаражите по средата, заградил го към съседската част, печелил е 25 санта чат. Може би кучето е било пазач, а той искал да влезе да краде? Или? Нали ви казах, кучето го фаща. Разбирам ви, но в крайна сметка той вече го откраднал зелето. Така е или иначе зелето го няма? Да. Защо му е след седмица да дойде да убие кучето при положение, че зелето вече е откраднато? Как ще убие кучето? Имате ли обяснение? Може ли да искал да ви открадне, примерно, колелото? Гледайте кръв. То е било голямо клане. Да, така звучи. Това е ужасно клане. Кученцето е мъничко, то няма 1 килограм куче. Колко време гледахте кучето? 1 година. Обичахте ли го? И как 1 година? Ти знаеш какво нещо. Легни, ляга, какво? Дай глас, лая, дай лапа, дава. В парка всичките го обичат. Тя полицията не ми обърна внимание. Една жена се разплака за кучето и ми каза, пусни жалба в кметството. Какво се случи с трупа на кучето?
На 12-17 ден там някъде доди жената полицай, която майче е квартална на нашия блок. И отвориха ме то фунти и видя разрезите и си замина. Но какво се случи с трупа на кучето? Какво го направихте? Свърля го. То мириш. Кофа за букук. Да. Е, шо? Това не е редно. И не е редно, ама... Какво направихте? За като мирише. Аз не мога да понасам миризми. Повръщам. Тук виждам охранителна камера. Какво? Защо просто не го е закопал? Тя не работи. Тя просто е така сложена. Камерата за камуфлаж. Не ми показа снимка. Е, може вече да не работи. Работи. От полицията можеха да изискат записа. Камерата работише. Той е спрял. Няма как да работи. Е, само е тъй сложено. Провери снимките. Не исках да му правя кал. Защо беше казал, че съм ти крал ток? Моля? Защо такова беше... твърдение правил ли сте? Че съм ти крал ток. Нали влезе в стаята ми да гледаш? Дупчил съм стената и ти крал тока. Сестри. Стената има дупки. Няколко могат да дърпнат дива да ги видите. Но тока са кърде. Една стена видели двамата. Ама, да. Виж стаята ми. Касимир, я свалих пред пазите, музиката ти справи. Ужас, човек. Ужас. Ти скочи тука. Да, бе. Да. Тука, слушай, бе, аз съм подал му ба в... Неговото име е Краси, не е Красимир. Красимир му викат нещо такова, Краси е... Нали не греша? Тока е честно. Името ви е Краси? Да. Добре. Как разбрахте, че Краси се е присъединил към вашия ток? Започна да плаща много скъпо, започна да не уредбата. Е ги предпазители. Значи аз какво ще му... Изключвай предпазители, уредбата му спря. Е, къде е, горе. Към настоящия момент, уредбата дали е така? Да, и той скочи да вънка. Да искате ли да направим един експеримент? Аз искам, много искам да вия. Да му пусна тока, да спре бушоните и да видим дали ще изгасне. Искам... Той сега да пусне силно музиката, вие ще дръпнете предпазители и ще разберем. Той фаща от тъско тия фаща тока моя. Тя не се вижда, той е в земята. Почна да се оправдава дядото. Е, той е тука, обаче някъде в кутията е купал той. И е скарал контакт. Как ще дупча в стената? Стената как ще е дупча? Не, е невъзможно. Покажете ли вашата стена? Елате. Иване, елате да отидем в стаята. Ле. То не са тухли ламинат, гуми. Голяма порнография. Е, има ги. Това не е за гледане тук просто. Ле. Ще отворите работа на монтажиста да бърва. Там някъде. Да бърва. Къде е купано? Вие сте любител на женските голи тела. Много поне на снимка. Много ясно. Добре. Майко. Изключи контакта. Поне на снимка. Поне на снимка. Тела. Поне на снимка. Много. Той го унищожи. Жоро Игнатов го унищожи с 2,5 думи. Ясно, добре. Сега, изключи контакта, аз ще пусна тока и ще дойда с фазомера да видим има ли ток, няма ли ток. Леле. Аз междувременно ще проверя тук дали не е купано. Само буклуци има там, Жоро. Мини. Няма следи от къртене на стената. 70 лева ток. А никой не е живял. Аз всеки месец плащам по 100 стоени. Друг за подозрян няма. Сега, този контакт е него. Той е стената са ви оставили. Сега трябва да ги вадим да видим къде е копал. Или на кутията да видим къде има. Има. Тос не е от моя ток. Той сега тос не е от моя ток, Дик. Малко ще размърдам голите мадами. Бутай ги, бутай. Така. Леле. Добре. Работа на монтажист. Едно вече може да сте сигурен, че не краде ток. От един месец нямам краден на ток.
От един месец нямам крайне на токов. Леле. Човек сам каквото си направи, никой друг не може да му го причини, чат. Да, но продължавате да го държите отговорен за убийството на кучето и за откраднатото зеле. Да, кълна са. И аз закълна пък, че ми кълнах вече. И аз се закълнах. Няма как да убия куче. Заклевам се, ако лъжа тук на място да остана. Я чакай, тази си видя чат. Заклевам се. Ако лъжа тук на място да остана. Е, че няма нищо, кой знае какво там. Има ли вярвате? Моля. Вие не сте го видял да убива кучето, а само да краде зелето. Но смятате, че има причинно-следствена връзка. 10 часа излязах. Винаги взрам 10 часа, събираме се пенсионери на центъра Аспарухово. Аз те са в Аспарухово? Имам интерес да ги видя пенсионерите, занимавам с техника, дават ми транзистори. Той прибрал кучето, като се върнах, той го коли там и го пуска вътре. И така става. Не е никак смешно, това направо е зловещо за слушане. Не можех да го нося, защото всякъде тече кръв. Отидах при ветеринарните доктори да искам телефон защита за животните. И те ми казаха, подай жалбата в полицията и така нататък. Чакай бе, нали жената ти беше казала да подаде жалба? Но лекарите не можаха да го спасат. Беше късно за вашето куче. Не занесах на лекари, защото всякъде тече кръв. От пред крака, от задните. Ей, тук го е клал. Ей, тук имаше кръв. Но Иване, това не е просто убийство. Това е жесток садизъм. Това е убийство. Жестоко убийство, точно така. Е... Извършено по изключително жесток и мъчителен начин. Не ме разбрах. Казвам, че убийството е извършено по един изключително мъчителен и жесток за кучето начин. Аз в стаята съм си гледал зайци, как ще убия пък куче. Аз една кокошка по улицата не мога да заколя, камо ли куче да убия. И на двамата не вярвам, чат. Това е буквално първият случай в съдебен спор, в който не вярвам на нито един от двамата. Няма как. Какво беше отношението на Краси към вашето куче, докато беше живо? Харесваше ли го, радваше ли му се? Харесваше го много, даже искаше да му давам кученце, обещахме. Един път го прескочихме, не го заплатихме, защото то е много древничко. Вие двамата как ще продължите да живеете стая до стая? Не се ли опасявате, че тази връжда може да се разрасне? Ами, какво стане? Какво ще се разрасне? Мислите ли, че Краси е способен да ви навреди? Още? Абе, не съм мислил по този въпрос, но възможно е. Тото му... Него и селски казват и на негото село е клал куче и тъй нататък. Абе... Някой човек ви е казал, че Краси е извършил убийство на куче в родното си село, така ли? Да, чувал съм от него и селски, че и там е убил. От кое село сте вие родом? Село Партизани. Село Партизани. Той е близо до морето, там гледах на кристичат. Такава информация стигала ли до вашите уши за убито куче от селото? Ти го чувам това нещо от него. Питайте, който искате, ето къде... Имаш на бил телефона да го питаме? И от кой си чул? Той остава анонимно. Ако се стигне до там, аз ще кажа кой е и той пак няма да го знаеш. Това е. Какво искате от съседа ви Иван? Нищо, просто да не говори такива глупости против моя адрес. Против моя адрес? И вашия адрес. Той се ли поставя адреса ви? Точно. Това е кофти нещо. Жоро, как ги гаври целият епизод? Те не се усещат, не разбират. Жоро. Това е благословията на Дар Слово чат. Дар Слово отваря всички врати. Хората отдавна са казали, писалката е много по-могъща от оръжието. Обвиняваш, като не си виновен. Той е убеден във вашата вина. Нали така? Да. Аз пък не съм. Какво отключи тази агресия? Щото той един път, два пъти, пет пъти фърля хляб, фърля бомби на кучето, стреля с газов пистолет, къщичката беше там, одялото намокрено, да се запали от бомбите и аз отвътре извиках, че няма да му подаря кучето. Кучето пречеше ли ви? Стрелял ли сте с пистолет? Стрелял съм на Нова година. Точно на Нова година стрелях и бомбички. На Нова година или по кучето? На Нова година е стрелял с пистолет и бомбички е хвърлял. Добре, добре. Интелигентен млад господин. А, ината ти се е прибрая. Ината взимах за свидетелство. Да, на Нова година всеки си стреля. На Нова година всеки си стреля. Преди Нова година. Преди Нова година хвърли бомби вътре от двора ми. Бомбички, пиратки ми рад да плаши кучето. Да, целта му е като краде зели да го фане, но то пак го фане.
Като краде зеле, да не го хвале пак го хвам. По-добре е да си признай, да се умекоти наказанието. От една година до три години да затвор за убито куче. Как ще убие куче? Признай се щатура на електрическия стол, края с тебе. Признай се щатура на електрическия стол, края с тебе. Добре. Съгласен съм. Смятате, че трябва да бъде екзекутиран ли вашия съсед Краси? Не, няма друг начин. Аз виждам как се дърпа. Трябва да бъде екзекутиран. Няма друг начин. Това е заключено. Чуш, човек не може да влезе. Кучето го уби той. Това е. Друг път, установил ли сте той да ви краде от зелето? Не, аз за пръв път слагам тук зелето, както съм наборал. Не помня, слагах ли. Вие черпихте ли го преди това от вашето зеле? Той знае ли дали зелето е било вкусно? Не, искал, не съм го черпал. Но мисълта ми е, той не трябваше ли да бъде сигурен, че зелето е вкусно, за да го краде? Или просто го краде на късмет, па каквото излезе? Го краде на късмет, па каквото излезе. Той знае, че той ме вижда сутрин вечер, като го точи, като го слагах, пак ме знае. Говорили сме, викам, ти ще слагаш ли? Не ми се занимава, вика, тази година. И той беше цялата работа. Ти ще слагаш ли, не ми се занимава тази година. Той каза, че е алергичен и не яде кисело зеле. Той не яде, ама майка му яде. Смятате, че на майка си е занесъл зелето? Избяга отвънка и застана, дето и колата има гледа и аз го гледам сред нощ. Защо не извикахте по него? За кого да викам за едно зеле? Въпросът е принципен. Не са зелето, утре друго. Те бяха 9 зелки. Вътре аз изгледах една ли, две ли и другите. Ние се намираме във Варна. Варна вече се прочу и с кражбата на кисело зеле. Каква е рецептата, последно ми кажете, на хубавото кисело зеле? Как се прави хубаво кисело зеле? Ами с морска сол. Най-важното това е морска сол. Толкова. И слагам вътре лимона или дюле и на сара веса и най-важното хрян. Храна стяга зелето. Да не съм. А нещо за цвят? Не, нищо не съм знал. Царевесата. Това е. И сутрин вечер го точиш, докато го издадеш. Не се ли опасявате този суджук да го провесвате тук? Сякаш нашепва не, открадни ме. Той красно слага. Нямаме кражби. По той нещо. Язък за кучето, чат. Язък за кучето. Явно не обича суджук. Месец, той стана твърд, аз правя зъби. Пробвай, не мога да ям и може би там ще остане. Да краси до следващата година. Ами да. Май, ще го занеса на внуците. Дайте му чат.